Здравейте хора, аз съм Алекс. Днес искам да науча къде е Freddy Fazbear's Pizzeria 1980. Добре, 1980. Добре, виждам клипчета също, но искам да намеря къде се намира и къде. Добре. Сега ще натиснем и ще видим къде се намира Freddy Fazbear's Pizzeria. Окей? Аха! What the... Окей. Не ето и май. Аз искам да разбера откъде е. Добре, мога да намеря от картата, но... Види, какъв е този клип на Freddy Fazbear's Pizzeria? Добре, да зареди. Айде... Натискам. Добре. Hi, I'm Freddy Fazbear, and welcome Оф, той бъгва. to Freddy Fazbear's Pizzeria. Чакайте хора, ще пусна. Ще го намеря. Сега да видим. Оф, стига де. Добре. Ето пицария. Ма е това. Сега искам да видя каква е тази Freddy Fazbear's Pizzeria и как изглежда. Добре. Да гледате. Hi, I'm Freddy Fazbear, and welcome to Freddy Fazbear's Pizzeria. Enjoy games, pizza, family fun, and more. Come on down for our grand reopening on May 13th. 2-for-1 pizza and the best animatronic music performance that you'll ever see. One stormy night began to quarrel and to fight. One had a mouse, the other had none, and that's the way the world went on. Make sure you come to Freddy Fazbear's Pizzeria, a magical place for kids and grown-ups alike, where fantasy and fun come to life. Freddy Fazbear's Pizzeria, located off I-70 between the Sizzler and Coats in the Chattanooga Shopping Center. Come on down. Тя съществува, хора! Тък му го видях и вие. Оф, мале. Freddy Fazbear's Pizzeria. Мале, сега мисля да... Откъде и... Добре, сега ще ви такова карти. Карти, ето. Google. Моите карти. Мале. Окей. Значи. А къде ба резултати? Покажи къде е, де. Значи сме Варна, Шумен, Дрън. Добре. Аз съм от Варна, значи, добре. Добре, хора. Защо съм написал песни? Не съм го писал, гати. Ще пише къде се намира. На карта. Добре. Окей. Те се шегуват сега. Добре. Айде. Сега да видим. Maps. Ето. Maps. Но да я намеря един път. Ариде. Добре. Какво? What the? What? Не съм... What the? Това?
Пише Фредди Фазберс пицария. Я Фейсбука. Фейсбук. Добре. Искам да намеря къде. И откъде. Добре. Имам Фейсбук, я моля ти се, бах ти. Добре, съжалявам, че да псувах, добре. Значи, но как съществува? Всичко не издава. Ще поудем. Добре. Мисля да отворят Google Chrome. Айде. Google Chrome. Как не е открита, де? Чакай, хора. Мога да измисля нещо. Фредди Фазберс. Чакай. Добре, хора. Добре. Искам да намеря тази Фредди Фазберс пицария. Къде? Защото като отивам ще ви покажа къде. Фредди Фазберс пицария. Добре. Пицария. Окей. Еха. What the? Айде сега, тук може да стане на картите. Така, мисля, хора. Добре, натискам това. Сега ще видим където. Ако не, значи ще поудея. Добре, хора, да стане този път, моля. Не става. Опитвахме се и ето тук не стигнахме. Значи няма пицарията. Има я само за това. За първи път вижда така да изглежда, но е доста забавно. Добре. Сега ще видим дали има някакви новини. What the? Sister location! Я да го видя. What the? Не мога да разбера. Find out the friend sister location, rebel. What the? Прочетете ми го в клипа, да ви хареса, моля ви, че не знам какво ще стане. Добре, значи, окей, значи, с пицарията съществува, странно не знам. Добре, има новини за доста пицарии. Има, тройката също. Четворката? What? Haunted House? Моля, прочетете ми го в сайта и се абонирайте, че тук прочетете го сега, ако искате. Ще блъкна на минутата. Добре, хора, знам, че 250 души са обрели хиляди мали. Добре, хора, това ще е за днес. Съжалявам, че толкова странно клипът. Добре, това ще бъде за Фредди Фазберс пицария. Но ще ви покажа пак клипа да си го харесате. Най-хубавия клип на света, на целия свят.
Добре, това ще е за днес. Благодаря ви. Но се абонирате за клиповете ми. Обещайте ми, ще ви хареса. Hi, I'm Freddy Fazbear, and welcome to Freddy Fazbear's Pizzeria. Enjoy games, pizza, family fun, and more. Come on down for our grand reopening on May 13th. 2-for-1 pizza and the best animatronic music performance that you'll ever see. One stormy night began to quarrel and to fight. One had a mouse, the other had none, and that's the way the quarrel begun. Make sure you come to Freddy Fazbear's Pizzeria, a magical place for kids and grown-ups alike, where fantasy and fun come to life. Freddy Fazbear's Pizzeria, located off I-70 between the Sizzler and Coats in the Chattanooga Shopping Center. Come on down.